Чакай бе, папе, не успе, да изпусти молитвата, бе. Да. Жив и здрав, щастлив да бъде всеки ден, в който мя. Ей, тую! Ти, папи, ей, бърде, тую! Хепи бърде, тия, папи! Разбрахме се, до година Живко Сик да ни покане в Париж. Айде, да. Стигнахме до Париж. Нью Йорк го дразнахме в Париж. Ама да не ни забрави, като отиде в Париж. О! Я ми пал не още веднъж, я да се правя снимка с това. Айде, пал ли? Пал не още веднъж срещу. Дай кибрита. Дайте кибрита, бе! Дайте за палки, дайте кибрите! Ето го кибрита, ето! Дайте! Палка, запали! Дай, пей ти! Може ли да танцуваме? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Bobby! Happy birthday to you! Щастлив да бъде този ден, в който всеки е роден! Щастлив да бъде този ден, в който Бобби е роден! Бобби, пак ще го правя на трети път. Е. Добре. Да сядам да си пия. Добре, не, да попитам. Може и трети път, защо?